Здравейте! Дойде моментът от месеца, в който ще ви покажа гримът на звездите и в този епизод ще видите гримът на Селена Гомес, както сте видели тук вече горе от заглавието. Това беше пожелаваната звезда, чийто грим да покажа, за това се надявам, че ще ви бъде интересно. Получих няколко различни грима на Селена и реших да направя този, тъй като нямам нещо подобно вече в клиповете, които съм публикувала до момента. Снимката, от която гледам този грим и се опитвам да пресъздам, можете да намерите на моя сайт bobby'smakeup.com в поста, към който е това видео. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Ако искате да видите как да си направите този грим, продължавайте да гледате. Започваме с нанасянето на основа за сенки върху целият клепач. За този грим ще смесвам доста цветове, за да мога да го направя същия, поне доколкото е възможно като на снимката. Но вие можете да използвате цветовете, които имате под ръка и да не се стремите да стане абсолютно същото. Започвам с тъмно сиво, което нанасям върху целия клепач, без много да му мисля. Нанасяме го и отдолу, някъде до средата на окото. След това преливам с чиста четка нагоре към свивката на окото. Съвсем леко, не искаме да минава много нагоре в свивката, искаме просто да е прелято. Върху това сиво ще нанеса още едно малко по-светло сиво, което е по-блестящо и прилича по-скоро на някакси тъмно-сребърно. В вътрешната една трета от окото, даже 2/3 от окото, за да се доближим възможно най-много до цветовете, които тя има. Взимам бяло и светло-розово смесени заедно и ги нанасям точно над сивото, което сме прелели, и нагоре към веждата. С малка четка взимаме черно и го нанасяме по линията на миглите, като във външния ъгъл слагаме най-много, за да го затъмним, а навътре слагаме по-малко. След това отново с чиста четка преливаме между черното и сивото. Черното нанасяме и в външната 1/3 отдолу под клепача, за да затъмним, и отново и преливаме. Във вътрешния ъгъл на окото нанасям сребърно, както и отдолу, в вътрешната 1/3 от окото, като с това, което е останало от четката, минавам тук отгоре, за да сложим още малко блясък, и леко отгоре върху самия клепач. Отгоре, за да сложим още малко блясък, и леко отгоре върху самия клепач. С много малко количество бяло слагам още малко, за да изсветлим още малко вътрешния ъгъл на окото. И сега нанасяме черен молив много добре вътре в окото на долния и на горния клепач. За финал слагаме спирала. Преминаваме към лицето, като започваме от нанасянето на фондютен. След фондютенът, разбира се, преминаваме към коректора. Нанасяме една лека подечка през Т-зоната. Вънка вече става малко по-хладно, така че кожата не се омазнява толкова много, не се поти толкова много и нямаме нужда от много пудра, но все пак, ако искаме грима да се задържи дълго време, е хубаво да сложим.
Продължавам с съвсем леко подчертаване на веждите. Ако не знаете как да подчертаете веждите си, имам цяло видео, в което обяснявам как се подчертават, попълват и рисуват дори вежди, ако вашите са по-редки. Сега много леко ще мина по външната част на лицето с бронзираща пудра. От снимката не мога да видя дали това нещо е направено или не, но във всеки случай ще изглежда по-добре да върнем малко естествения цвят на лицето, който сме отнели с фондютена. На снимката Селена има доста розов руж. Това може да не хареса на някой от вас, така че се чувствайте спокойни да го промените, тъй като окото е неутрално и можете да си го позволите. Отгоре на скулата нанасям хайлайта, което също не може да се види от снимката, но е добре да го направим. Накрая ми останаха устните, които ще очертая първо с молив, тъй като те са доста бледи и розови. Отгоре, върху очертаните и попълнени с молив устни, ще нанеса розово червило. И така, това е завършеният ми грим. Надявам се, че ви харесва. Аз лично бих направила различни устни. Тези не ми харесват нито на мен, нито на снимката на самата Селена. Знаете, ако гледате моите клипове, че аз не обичам толкова бледи устни и то с едноцветно око ми седи някакси твърде много на лицето, но ако на вас ви харесва, направете го така както ви харесва. Аз пресъздавам снимките, които вие ми изпращате. Така че ако искате да видите своята любима звезда и нейният грим в тази поредица клипове, не забравяйте да ми изпращате снимки, само гледайте да се вижда хубаво какъв е гримът на снимката, защото не съм гадател и не мога да предположа как точно изглежда, когато ми ги пратите в този ъгъл или в този ъгъл и виждам само едно черно око. Затова гледайте да се вижда хубаво как изглежда грима. Това беше от мен. Не забравяйте да влезете в сайта ми bobismakeup.com, където можете да видите снимките, от които почерпих вдъхновение за този грим. Там също ще намерите и пълният списък с продуктите, които използвам в това видео. Не забравяйте да ме последвате в Twitter, в Instagram, да ме харесате в Facebook и да ми изпращате снимки. Така, това беше от мен. Не забравяйте, че сте по-красиви отколкото мислите, по-талантливи отколкото предполагате и по-обичани отколкото може да си представите. Чао, чао!